Изкарай го, не. Трябва да тича заека, за да бегат и да го гонят. Това се прави на ранчото, пич. Глей сега. То само дърпа опашката. Абе, бутни го. Горкия. Деми, не така да е. Го науча да го джвакат. Дай му преднина. Чакай да му дадем. Аз ще ги фана. Бегай, пич. Пич ли си, какво си? Така, нека да го гледат как тича. Стъклата, стъклата, стъклата. И свали ги. Свали ги, бе, Деми.